Не дей да наемаш маркетинг агенция преди да изгледаш това видео до край. В днешното видео ще ви покажа защо услугата Nespрайм променя правилата в маркетинга и защо тя е подходяща за малки и за средни бизнеси, които имат нужда от маркетинг екип или маркетолог в своя екип и защо това е по-доброто решение. В видеото ще ви покажа пример с наш клиент, как го обслужваме, какви услуги му предлагаме и разбира се, как е структурирана цялата концепция и защо това ви дава максимална стойност в една такса на месец. Така че нека започваме и да ви покажа какво включват всички услуги в нашия пакет и като цяло как изграждаме маркетинг стратегията на всеки бизнес, с който работим. В момента се намирам в Шанхай по едно обучение по онлайн търговия, бизнес и изкуствен интелект. Също така искам да проследя как се работи и създават лайв шопинг ивенти и видеа, тъй като моята цел е да наложа лайв шопинга за моите клиенти в България, но не по начина, по който в момента се практикува, а да направим нещата професионално. Тъй като виждам в Китай, че лайв шопинга наистина продава, има сесии на лайв шопинга, при които инфлуенсъри продават за десетки милиони евро в рамките на буквално 1-2 часа, така че моята цел в момента на моето посещение тук и на местата, които посещавам и на лекциите, на които ходим, е да намеря всички тънкости на лайв шопинга и да ги приложа при работата си с моите клиенти. Така че много интересни неща предстоят и в канала като цяло. Задължително ме последвайте, харесайте това видео и може да коментирате долу какво е вашето мнение и дали смятате, че лайв шопинга ще бъде полезен и ще дава стойност на вашите клиенти. Нека сега продължим и да ви покажа какво предлагаме като услуга на наш клиент и как е структуриран неговия маркетинг. Един от клиентите, с които работим, е веригата магазини Festico. Това е магазин, онлайн магазин и верига магазини за домашни потреби, които се намират в София и околните градове. 12 магазина са общо, като за тях предлагаме доста специфична услуга, тъй като ние правим както социални мрежи, заснемаме видеосъдържание, правим SEO оптимизация, разбира се, Facebook реклами и Google реклами. Това е целият пакет, който предлагаме. Като в момента, нали, както казах, поне съм на посещение в Китай и правиме обучения, които са свързани с онлайн търговията и, разбира се, лайв шопинга. Моята цел е да направим лайв шопинг продажби за продуктите на Festico, тъй като те са доста подходящи за това нещо и като цяло идеята ми е всеки ден да правим лайв шопинг сесии, в които да продаваме тези продукти. Както може да забележите, имат огледала, имат рафтови стелажи, имат всякакъв тип домашни потреби. Ето виждаме тук за градината, имаме маси. Нали, това е много широка база от продукти, се предлагат в техните магазини. Буквално хиляди артикули. Като сега ще покажа магазините и съответно в видеята, които произвеждаме за тях. Като как работим тук? Тук работим на пакет с 30 видео клипа на месец, което означава, че пътуваме постоянно до техни обекти, заснимаме видеосъдържание, като някои от тези видеа са свързани с вайрал скетчове, друга голяма част са свързани с продукти, продуктово позициониране тяхно. Също така заснемаме и UGC съдържание за тях и видеята, които са свързани с съответно техните продукти. Сега ще ви покажа социалните мрежи. Това е Facebook страницата на Festico, която я поддържаме и съответно какво правиме. Имаме видеа, които са също така, понеже се занимаваме и с производство на AI UGC съдържание. Това е съответно AI видео, което сме генерирали за тях. Ето това вече е реално видео заснето, което е за техните панери и органайзери за дома, които предлагат. Това може да видите кое е видео заснето също за тях. Това е скетч, който сме снимали в техните магазини. Това е продуктово видео. Като някаква част от тези видеа ги използваме. Ето това е UGC видео, което е изкуствен интелект генерирано. Кутия за хляб, скетчове.
Сега мога да ви покажа някои от видеята, които ги използваме и за рекламни. Понеже направихме една много добра кампания за огледала, които предлагат. Те внесоха нови огледала и буквално за седмица-две разпродадохме всичките огледала. Само да намеря, че беше преди около месец. Ето, това е рекламно видео. Като съответно това видео го пуснахме на платена реклама във Facebook към категорията им с огледала и буквално поръчките заваляха, като това са огледала, които са в диапазона 60-80 евро, нали, скъпа стока. И в общи линии това е, което се случи с тази кампания. Също така имаме, нали, ето, това е примерно скетч, който правим. Друго, което се прави е, че се планира подготвяне на YouTube канал, в който да се качват ревюта на продукти, които те предлагат, по-задълбочени ревюта съответно. Когато имат откриване на някакъв обект, ние правим рекламни видеа, които да се таргетират в околията на този обект и разбира се правим заснемане на обекта и видеосъдържание оттам, с цел на местно ниво да предизвикаме посещение на хората в района на този обект. Друго важно нещо, което правим за тях е SEO оптимизацията, тъй като, както знаете, при онлайн търговията е доста важно да имаме органично съдържание, което да ни намаля съответно разходите или по-скоро да се балансира в микса от трафика към нашия сайт и ремаркетинга да го фаща, така че ние при тях работиме и доста активно по SEO оптимизацията на техния сайт с цел да получаваме по-голямо количество трафик от Google и да получаваме по-добър и качествен трафик, който да конвертира и да има по-висока конверсия. Така че, както нали, ви казах, това е микс услуга за този бранд. Те имат физически обекти, правим видеосъдържание за тях, създаваме банери, създаваме рекламни кампании, създаваме, в момента се планира да се създаде и в TikTok Live Shopping ивенти, които да продаваме техните стоки, тъй като аз съм го тествал миналата година с друг клиент и постигнахме много добри резултати, но просто въпросът е, че в България е много по-сложна организацията и тепърва ще го развиваме. Така че това е услугата, която се предлага. При запитване спрямо бизнеса и спецификата на бизнеса се прави маркетинг план, стратегия за 3 месеца и за 6 месеца спрямо нуждите и плановете на този бизнес и съответно на база на този план ние започваме да го изпълняваме и да създаваме съдържание и разбира се да следваме плана по рекламните кампании, които ще бъдат спрямо категория, спрямо тематика и така нататък и максимално бързо да постигнем резултатите, които сме заложили в плана. Като, нали, разбира се, хубавото е, че голяма част от нашия фокус е свързан с органично съдържание и изграждането на бранд идентичност чрез органични видеа, тъй като това е най-лесният начин да се обучи алгоритма, чрез органично съдържание да намерим най-правилния клиент за нашите клиенти. Ако искате да разгледаме вашия бизнес, ако имате интерес, искате да тестваме вашите продукти, да се направи безплатен одит, съм на разположение, може да се свържете с мен. Долу в описанието съм оставил контактите на нашата агенция, така че ще се радвам да се чуем, да обсъдим вашите бъдещи планове и да намерим най-доброто решение за позициониране на вашия бизнес в социалните мрежи и най-добро и оптимално насочване и използване на маркетинг бюджетите.